Днес ще ви приготвя ребърца с малко зеленчуци в тенджера за бавно готвене. Още едно време, когато хората са работили на полето или са се занимавали с лов или с отглеждане на животни, много често сутрин са оставили в едно котле на огъня различни части от месото, досипвали са, например, вино или някаква друга течност, като бульон, добавили са малко зеленчуци и са оставили да къкри. Когато са се прибирали от работа, яденето е било готово. За съжаление, тази техника специално на готвене, мисля, че всички бяхме забравили. Слава Богу, напоследък тенденциите се обръщат и дори у нас вече могат да се намерят тенджери за бавно готвене. Ето една такава пред вас. И не е необходимо да се слагат твърде много течности. Освен ако не правим варива, тогава може би се наложи да долеем малко. Това, което е по-специално при нея и което на мене много ми харесва, е, че първо можеш да сложиш нещата, както ще направим след малко, и да забравиме, че сме включили електроуред, че нещо се готви. Знаем, че керамиката като чугуна, като любимия ни примерно гювеч и чугунените тенджери, разпределя много добре топлината отвътре и се готви равномерно. Хубавото е, че може да вземе телешки ребра или някакъв къс от свинското, примерно джулан или нещо друго. Слагаме и забравяме и си се пече. Това, което е интересно, е, че когато месото се приготвя по този начин, тези късове, които са с повече жили, с повече ципи, са много по-вкусни от онова месо, което приготвяме по-бързо и по-лесно, примерно филетата на обикновен огън. В случая няма да сложа твърде много зеленчуци, колкото да пуснат малко за сос и добавям месото. Това, което интересно е, че може да правим не само месо и до сега, както обяснях, за твърдите късове, но боб, леща, защото знаете, че и боба малко е драма с варяването и обикновено трябва да се ползва или тенджера под налягане, или пак да му се бае цяла нощ. Супи, различни други видове ястия, може да се опече кокошка, може да се опече пуйка, може да се приготви риба, общо взето всичко, за което се сещате, може би сигурно без малеби, не знам, може и малеби да може да се прави. Е, да сложим капака и да го нагласим термостата и забравяме. 4 часа по-късно ще проверим какво се е получило и на мене ми е много любопитно. Сега да сложим само престилката и имаме чудесни, вкусни, готови ребра. И сега с вилицата за великани ще си похапна малко ребра. Така, айде. Ути свикнал на по-бързо темпо. Ама нали забавното готвене и затова малко по-бавно дойде репортаж. Телевизията и животът са две различни пространства, две различни реалности и човек трябва да се научи, че в телевизионният ефир хората се нуждаят от страхотна динамика, защото иначе, като в приказките има вълшебна пръчица, така нареченото дистанционно, и то веднага те пренася някъде другаде. Докато в живота гледам и така наблюдавам приятелите си, познатите си, напоследък се опитват да го дават малко по по-бавно. Гледай са, за какво те поканим, какме направо да кажа на зрителите, ние се видяхме с теб в началото на седмицата, къде беше у вас? Да, на едно събитие на HBO за един рицарски сериал, фентези сериал, където аз бях направил едно интересно меню. И какво ми направи впечатление? В смисъл, ти беше направил много интересни неща там, които ядохме, но това, което най-много ми направи впечатление, беше едно говеждо беше месото, точно така, което ти дълго обясни, че си готвил се на не запомних колко градуса. Дни, обаче на 78 градуса температура. И това е един от вариантите, за който спомена и моята колежка преди малко, за така наречените бавни готвения.
Тя се опита да го обясни, че когато месото има повече жили, и с други думи казано, повече съединителна тъкан вътре, това е врата, това са джуланите, където има повече ципи, сухожилия, на английски се казва silver skin, на тези сребърни кожи, които обграждат мускулите, има технологии, по които ние можем да извадим дивиденд от наличието на повече съединителна тъкан и да се получи така нареченият колагенен разпад. Колагенният разпад. Не думай. Да, не думай. Да, се получава при дълго готвене, бързото готвене, високата температура превръща тези жили и сухожилия в непреодолимо за нашата мандибула препятствие. Голямо дъвчене. Няма дъвчене. Да. Така. А затова и още от времето на рицарските времена, която беше моята идея, за да предотврата, така да превъплата идеята за големите късове месо, зарезането на големи бутове. Едни големи вилици там. Точно така, защото все пак рицарите са ядяли именно такава кухня, е да взема този труден мускул, който е врата, особено на говеждото, врата е много труден. Тоест това месо да е смеяли тогава, беше от говежди. Говежди врат. Аз мисля, че той не изпрати снимки, ако могат да ги пуснат колегите. Дали това нещо един път сами ще се, се готви в един уред, който е по-различен от този така наречен slow cooker или бавната тенджер за бавно готвяне, която е универсална за домашно ползване. Така. Другата техника, която вече се въвежда и в домашното готвяне, е така наречената sous-vide технология. Каква технология? Sous-vide. Сюви, това е френска технология, създадена около 70-те години на миналия век. Вече си говорим за миналия век. И представлява нещо подобно, както тенджерата под налягане взимаме и варим за 40 минути на по-високо налягане. Да. Ето ти тебе тук като... Ето на мене като краля, лица, да, ръчта на краля е това, което виждат. Това е точно ръчта на краля, да, но не заекваше като онзи. Да, да, въпрос на техника. Тази технология Сюви е всъщност много проста. Там се готви под 100 градуса, категорично. Така. Само, че се готви под вакуум. Взима се какъвто и да е продукт, може зеленчуци, може риба, брива, най-различни пенизи има. Вкарват се в един вакуумен плик и се изтегля въздуха отвътре. Колкото повече се изтегли от въздуха, толкова по-добре. Трябва да имаш, с други думи казано, машинка за вакуумиране. Да. И едни от пликовете са термоустойчиви. Цопваме целият този плик в една вана, където трябва да имаме регулирана температура. И има една таблица и така е лично усещане, в което този плик престоява в случая, което бях направил говеждото онази вечер, беше на 76 градуса за 22-3 часа. Впечатлително. И както виждаш, състоянието, агрегатното състояние месото на мазнината беше много добро. Точно така. Да. Идеята е, че дори да сложиш вътре от мезозойската ера намерен крак от птеродактил, тази технология ще го размаже. Но, забележете, имаме няколко големи нота. Този slow cooker е пак един от вариантите за домашно ползване. Да. Но при него все пак имаме допир до някаква повърхност. Нещо леко се запържва и там се готви под 100 градуса. Пак е много интересно. Докато тук нямаме варене, при силови технологията, защото всичко седи в едно най-ново плекче. Да. Нямаме варене-варене, нямаме пържене-пържене, нямаме печене, нямаме дори пара, която се говори, че е супер върхът на хай-енда на здравословното хранене. Така че смятам, че този вид готвене е една от бъдещите стъпки в идеята да живеем по-щастливо и да не бързаме. Да. Защото бързането всъщност е един от големите проблеми на нашето ежедневие. Комуникациите, хостването, постването, шерването и така нататък, за мен са мръсни думи. Аз съм един от последните мухикани, въпреки че аз вече борава с сайт-боди. Първо ти благодаря. И ще кажа на нашите зрители, на коя камера да кажа да му се не види. Ето на тази, така. Че изключително се шашнах. Аз си мислех, честна дума, че ти си готвиш предаванията, че те ще си приемно от AutoCue някакви рецепти. Никога не ползвам AutoCue. Ти ми разказа тогава у вас за въпросното говеждо и там за едни риби. Такива подробности, че
изключително имаше, мешаш на колко си навлязал в материята. Имаше френски филм, в който се казваше «Малките да. Са пораснали». И от тази гледна точка, така един, че преди 15 години, а ето сега повод отново да си кажем, че вкусно става на 15 години. Преди 15 години, излизайки от школата на Витис, аз можех да готвя в уюта на така домашните идеи. През тези години, наистина, благодарение на моите колеги, професионалните готвачи и на многото такива експерименти с присъстващи гости на малки и на големи събития, твърда, че в областта на този тип кулинария много съм извървял път. Имам всякакви приспособления, с които мога да нахрана и 20, мога да нахрана и 2000 човека. Добре, за мен това е новина. Може да е само за мен, най-вероятно. Обаче да знаете, че Ути може да готви и много разбира.